Днес ще направим един десерт, който дълго време хората около мен ядоха в различна форма и с различен вкус. Защото не ми се получаваше. По-точно 18 пъти не ми се получаваше до този момент. Еклери. Надявам се тук да ядосвам хората, които обичат да поправят хора. Започваме като кипваме масло, вода и мляко, към тях добавяме брашното и бъркаме. Когато се получи топка, бъркаме още около 1-2 минути и преместваме в купа да се охлади. Към охладеното тесто добавяме яйцата на части и бъркаме. Преместваме в пош и правим малки топчета върху хартия за печене и вкарваме във фурната. Докато се пекат, можем да направим шоколадовия ганаш, който е смес от сметана и шоколад, както и крем от шамфастък, като пасираме млякото с шамфастъка. В касерола разбиваме яйца, нишесте и захар, към тях добавяме млякото, пускаме котлона и бъркаме докато кипне сместа. Със студено масло монтираме крема. Готовите еклери пробиваме с нож отдолу и оставяме да се охладят наопаки, за да излезе излишната влага.